Здравейте, аз съм Цвятко и днес ще правиме нещо много хубаво. Ще си направим собствен сервер. Отидете в Google Chrome и пишете Minecraft 1.11.2 1.11.2 сервер. Добре, download. Трябва да свалите този jar файл. Аз ще го сейвна в New Folder 3, обаче това ще премахна. Тоест на десктопа, където си искате. Значи, докато ви се инсталира, правите си нова папка. New Folder. После Save в New Folder 4. Open. Отивате в New Folder, където ви е записан. И първо ще ви се покаже една папка Logs. Чакате пак и ще ви се покажат още 3 папки. Ето ги. И отивате в elma.txt. Това трябва да го направим на True. Save. Не трябва да кажа. Стартирате Minecraft Server 1.11.2. Отивате в Server Properties. После отивате в Хамач. Вие трябва да имате инсталирано Хамач. И копирате IP-то, първото IP. И сервер IP е равно на, там го пействате. После Online Mode. False. Ако сте с скрапнатата, напишете false. Ако сте с купената, напишете true. Аз ще напиша false. После Max Players. Също. По да ви е готов, трябва да има някъде Game Mode е равно. Ще направим така. Game Mode е равно на, ако е креатив, значи пишете 1. И също Max Players. Max Players. Къде беше? Max Players беше някъде тук. Ако не си направите Max Players, значи ще ви бъде заедно. Отваряте пак серверът, който вече ви е готов, но обаче трябва да ви се зареди теренът. Трябва да ви стане 100 и на всичко, без MS. Добре.
Ага. Сега трябва да направим още нещо. Трябва да имате и Майнкрафт, за да се свържете. Какво трябва да изчакаме? Чакайте да видим нещо, за да го напускам. Да. Добре. Дано да ви е полезно това. Ако не, ми напишете долу в коментарите. Лайквате, споделяйте и се абонирайте. Много е важно да се абонирате за следващия ми клип с този компютър. Добре, когато 56 отваряте Майнкрафтът, не ти ланч, Майнкрафт. И си пишете юзернейм. Аз си напиша Цвятко на английски. Forge 1.11.2. Трябва да ви е на Forge Play. Няма страшно това. Ако сте ги включили, по-бързо ще ви се направи. Добре. Сега чакаме. Ето е Майнкрафт. Отидете в мултиплеер. Ето, мултиплеер. И сега Add Server. И си пействате IP от хамачето. Пускаме докато да работиме. Не. Да видим този. Не. Добре. Вече имате собствен Minecraft сервер. Аз защото си има много и не ми иска нов. Довиждане и не забравяйте това, което